Я дай тук, не микрофона на телефона. Кръстика и Зета Веско да изиграят един кючек на барабани. И Зета! Говори камерата да гледа. И на този кючек да го стращим още повече ли този човек? От Иво и Краса от Франция изпращат своя подарък към младоженците с 150 евро, нека да са живи и здрави. Жаклина и нейния съпруг да изиграят един кючек. Жаклин, какъв кючек искаш? Кападан, оригинално. И 50 лева за чантаджийката. Ние продължаваме с следващите гости. Сто лева от сестрата на дядо Димо. Нека да си жива и здрава. Пожелавам на младоженците здраве, щастие, любов и късмет. Ние продължаваме с Жаклин и нейния прекрасен съпруг. Тя започва със сумата от 100 лева, 200, 300, 400, 500, 600, 700 лева. Подарява на младоженците, нека да са живи и здрави. Няма никакъв проблем. Мънки, къде си? Мънки! Айде до къщата ти къща. Царе, царе. От Жаклин е поздрав много специално за нейния съпруг. Благодарим за да жива и здрава била. Ние продължаваме с следващите гости.
Значи първо първоначална вноска 20 лева за една горчива от младоженците искаме да видиме. Горчиво! Горчиво! Ето и обещаните 20 лева за горчивата. От бате Валио подарява сумата от 200 лева на младоженците, като им пожелава едни близнаци, красиви и прекрасни като младоженците. Един хубав кючек специално за вас. Айде кючека на булката, майстро. Знаем ли го? Благодарим ти, Валио, жив и здрав младиния. Продължаваме с даряването. $100 от дечката подарява на младоженците, нека да е жив и здрав. И $200 от Марин Кукуто. Както искаш, камерата снима. Живи и здрави бъдете, пожелават на младоженците да са живи и здрави, щастливи и влюбени винаги. Айде един хубав ключек за дамата. Браво, благодарим, живи и здрави. От Ивета и Мариана от Франция подарява 200 лева на младоженците, нека да са живи и здрави. Един ключек с сакса. Айде, моето момче. Ставай. От Метко и Мариана. Метко и Мариана, извинявай, ако оглушаш с толкова с музика, вече подаряват сумата от 100, 200, 300, 350 лева, нека да са живи и здрави. Айде един ключек. От комшийката от Снежа 50 лева. Кючека зелена салата.
шейката, нека да е жива и здрава. $100 пристигат от Испания от името на Николай, нека да е жив и здрав, подарява на младоженците. И $100 от майката на Николай. Бъдете живи и здрави цялото семейство, благодарим ти. $100 от баба Николина. Е, тук в кутийката ги сагай. $100 от Валя Пъпежа и Ренета, нека да са живи и здрави. И $100 от Кака Райна, също нека да са живи и здрави. Времето напредва, и гости. Знаете, имаме си час ограничения. Ще помоля по-бързо да стават нещата, за да има и време после да се поиграе малко горца, песнички. За това сме тук тия всички музиканти, 20 човека, да пеем и да веселим този народ. €50 ще помоля, докато слушам, защото оглушах, да не си пробвате инструментите, а после правете каквото искате. Добре, от братовчедите, от Маруся и Георги, които са от чужбина, праща своя подарък €50, нека да са живи и здрави. $100 от Милчо и Роса. И от Левен и Диана също $100, нека да са живи и здрави. Айде сега един поздрав за тези семейства. За младоженците и за баджанаците поздрава. Айде, майстор Гючек. Благодарим и продължаваме напред с даряването от Дора и Моника. $200, нека да са живи и здрави. Същия ключек да продължава. Айде, Тоши. Браво, благодариме. Ние продължаваме с даряването. От Алберт и Лиляна. Сумата от $100 подаряват на младоженците, да са живи и здрави. $10 за Тоши Памуков. От семейството на бати Николай. $1000 подаряват. Ето, броим камерата. Камерата. Ето го да снима. Започва с 100, 200, 300, 400, 500. Разбира се. Тонито и Калинка да изиграят един ключек ето на дансинга. Ако може пълното да дойде, пълното!
600, 700, 800, 900, 1000 лева от семейството на Николай. Живи и здрави да са. Какво да каже жената? Тук жената командва. Кокошката пее у вас. Едно хорце искаш. Айде, колега. Браво, благодарим и на семейството, бъдете живи и здрави, батко. Разбира се. Добре да бъде, батко. $200 от Наталия от Германия. Нека да са живи и здрави, подаряват на младоженците. Нещо кратко. Айде, ключек. Пламен, ако обича да дойде. Пламен, ако обича да дойде пред оркестъра. Величко и Анелия, ти се извинява, че не можаха да присъстват миналата година на вашето тържество. Това е подаръка за теб и за твоите деца, нека да са живи и здрави. Един кичек за Пламен. За цялото семейство. Браво, благодарим, живи и здрави. Айде малко напред да вървиме, правилно да отвориме алая, както се вика. Айде де! Еми аз хода направя, хората идват насам и аз ставам назад. Слушам дебата, Величко. 100 лева за Галинчо. За най-добрия превозвач на автомобили, жив и здрав да си. Един кичек за Галинчо. Пеперутка. От Стефчо от Франция, 100 лева, изпраща своя подарък, да са живи и здрави. От Стефчо Замбака, 100 лева за Галинчо, нека да са живи и здрави. Сега бата Величко е наред. 100 лева за сега от тях. Айде, бари касиерка, много специално за неговата съпруга. Мисля, че в Долия пее в Рен. Някъде там трябва да е.
Парик да си ерка, мироми, търво пече пенде. Репити, парик да си ерка, мироми, търво пече пенде. Ако репити. Колене чоплоки, шампийски блонки. Още 100 става 200. 250 лева. Кючека на бабача. Поздравица много специално за твоите внучета да сте живи и здрави. За Викторио и за Ема. За принца и за принцесата. Айде, кючека на бабача. Айде за крачето! Само за Франция! Това от вас, от Господ повече, благодарим ви, живи и здрави бъдете. От Николай Капачката пожелава на младоженците дълъг, щастлив и семейен живот, много любов и много дечица здрави, разбира се. Поздравите се и за сватовете от двете страни. За Руско и за Нела са за най-добрите бизнесмени в Полша. Нека да са живи и здрави. Чороло ХВС Кючека, а той подарява на младоженците 300 евро. Живи и здрави да сте. Ето го Кючека на булката. Хайде, Деси! Благодарим ти, жив и здрав бъди. Ще 50 лева от Айшето. Подарява на младоженците, нека да са живи и здрави. Един кючек от Търши Памуков. Също е върсил. Знам. Аз това казах. Правилно, защото е 10 и нещо вече часа. Айде, че няма време ти, пардон, извинявам се. Дайте да минете по неколко човека и един поздрав. Неколко човека и един поздрав. Ай, точно така. От Лена Мустевка, 200 лева. 150 лева от Чичо Христо. 50 лева от Мариката Кумшийката. 100 евро от дъщерята от Дида и Ваню. И 50 евро от Красо и Маруса. Живи и здрави да са. 10 лева за памука.
Само да мина и тази госпожа заедно. Окей, окей. Да, не ви Страхотно живи заедно, продължаваме. Така. От Тарикат Тошко и Фанито. От Франция. 150 евро. Живи здрави. От Гошо и Румяна 300 лева. Живи здрави. Шаралова са. И 20 точки за чака живата. Сади. Зали. Продължаваме на там. Да. От баба Димитринка 100 лева за младоженците, нека да са живи и здрави. От Румен 100 лева от Румен, живи и здрави братенце. От Ивелин 100 лева. Така. За камерата 10 точки. За госпожицата 10 точки. Поздравите за красивите младоженци много специално. За техните семейства. За кръстника специално за цялото му семейство. За Беско. И за подкръстника. Само така. Започваме с 100, 200, 300, 400, 500, 600 лева. 10 точки за бенда, още 10 точки, още 10 точки за бенда. Твоите ме не разбрахме, бе, човек. От кой, бе? Един поздрав за най-добрата майка. За най-красивата майчица. От Жан Бореца. Така. Майката на Жан Бореца. И седите да наградиш. Живи, здрави и страхотни. Така се прави. След малко. Продължаваме на там. От Будито 50 евро. Най-добрата дъщеря. Сто лева от Папието. 100 лева. Най-добрата. Така е. Тя е звезда в тиктока, бе, бате. Преди тикток е била голяма жената. Тя пак си е голяма. Разбира се. От най-добрия син. Как се казва? За Франция. Ветер Франция, Кючек. Се точи за места. Продължаваме. Колежката на баба Янка 100 лева.
Жива и здрава. Така. Продължаваме натам. От кумшиката от Севгили и Мемет. 20 евро. 40. 60. 80. 100 евро от тях. Живи здрави да сте. Продължаваме натам. Айде, батко. От себе един. От Шилвието. От Марамото кумшията. От Вишген, който е в Германия. Дарява. 150 лева. Да е жив и здрав. Те па аз съм софийските музика. Един хубав ключек от... Една девятка ламажа. Саре! Ключек на място, ключек на място. Алеша, Алеша. Десет! 150 лева! Браво, браво, браво! Живи здрави! От Лене му Купринка 200 и от Мимето. От Мимето. Още 200 лева. Живи здрави да сте. 400 лева общо. Живи здрави да сте. Лева от семейството на Таня и Емилиан. Живи здрави да сте. Така. Живо здраво. Така. На брат и на Таня от Шумен. 100 лева. И 50 лева за памперси. Точно така се прави. Живи здрави да се братеца. Продължаваме там. От Бояна и Мариан. 200 лева от тях. Цялото семейство. Живи здрави да сте. Продължаваме. От Манол и Албена, който е във Франция. Един поздрав, акордеон Кючек. Поздраве за държавица Яша. Специално за Албена.
са живи и здрави, майката на младоженца, всички гости и младоженци, саре. Благодарим. Стъпваме продължаваме там. 300 лева от Ангел. $100 лева от Войчо Христо. Живи здрави. А ти си от Мариан. 200 лева. Поздравява кръстниците, които са и кръстници на Мариан, за младото семейство, много специално за техните родители и за най-преградната съпруга. Благодаря, тенкю. Богино моя. Това е друга песен. Я дай девятка си минут. Ще измисля песен сега. Жената газиерка, въгък таймата шепка, въгък парите ми събира, въгък мънта мамита, въгък. Продължаваме там. Не можах да чуя добре. От Навало семейството и Силвана. Окей. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 230, 260, 270, 300, 320, 340, 360, 400 лева от Навало семейството. Нека да са живи и здрави. Един качек за тях. За всички играещи на място! Дай! Така, кабасо на симулака, кабасо на сега! Малко по-малко. DJ Collins, from best to want to music. Another one. Somebody, you want the physical e caça-te. Vou chamar essa pepa, passa-te. You want the physical e caça-te. Vou chamar essa pepa, vamos lá. Yes, sir. Стъпотни, продължаваме натам. От Иво и Цвети, 300 лева от тях, живи здрави. За най-хубавите кръстници, да са живи здрави. И младоженците, все така да се обичат, да се подкрепят. И да е жива и здрава майката, че направи това прекрасно увеселение. Живи здрави! Да, продължаваме!
100 лева от семейството на Гуди и Рени. Поздравей за всички, за малката принцеса. Така. И 100 лева от Вяра и Бисер. Живи здрави да сте. От Далдин и неговото семейство. 200 лева за младоженците. Живи здрави. Това. Цяла вечер не пяхме това вече. Яша. Си. Яша, само за прекрасно да мирай. Яша, живи здрави. 100 евро от Ани и Емо. От Данито и Емо. Така, поздраве за Наталия, за нейните деца, за Деси, за Криси специално и за Радослава. Нека да са живи и здрави. Към Азурна. Ми знаем и продължаваме натам. Ползвайте много специално за хората, които имат годишнина, за Мариана и Даниела. Кючека акордеона. Какво по-приятно това да ги поздравиш с ден за техната годишнина. Яша, да бъдеш щастливи! Така, продължаваме там. 50, 100, 150, 200 лева, живи здрави, от Стояне неговото семейство, живи здрави цялото семейство, младоженците, кумовете и да продължават и чека. Може и по-трудно години днес много хора са пичове, след малко ще продължим с кучеците. Така,
Добър вечер официално. За нас е чест. От Валю и Снежа Столева от Германия. Децата пораснаха, пичове. Може да изкарам на девятката. Децата пораснаха, а ние остаряваме. Дай ми Боже сила ти, децата си да отдаваш, големи сватбата и правя. Столева от Ангелина. Тик-де, тик-де-де, тик-де, тик-де-де, Жено Бога и той си мини за тямята изгладията. Донеси ми и Столева от Илияна, пачката, самодушенците с много любов. Оставяват младоженците да са благословени. Ами, има някакво привличане сега. Не мога да го отрича. Има сила. Та, за младоженците, оморташко, пичове. За идеалът на молите! Саре! Продължаваме на там. Бог да благослови младоженците, дано да имат два близнака, момиче и момче, от душа и от сърце им пожелавам. Бъдете благословени и вървете по пътя на Бога. Не се отказвайте. Обичам те, майко. Да. От Мирко и неговото семейство Столева. Милиони евро. Дай такова по-фолк. Малко по-темперамент. Малко по-бавно. Супер! Терава тук е милиони евро, милиони евро. Терава тук е милиони евро, милиони евро. Моята квартира, хвати ми пикаче. Никога не питам никога, изгини моята квартира, хвати ми пикаче. Никога не питам никога, изгини Терава тук е милиони евро, милиони евро. Терава тук е милиони евро, милиони евро. Терава тук е. Супер, продължаваме на там. От Митко Вълка, 100 лева от него. С ключека една двойка така, по-силна. Айде! Продължаваме там. За Мариана и Даниела, за тяхната годишнина. Да продължава ключека. Също. Ще ви знае, продължаваме на там.
150 евро от Вилко и семейството му. Жив здрави! Цигулката, един поздрав за него. Соловани от Митко и Нела 20, 40, 60, 70, 100 лева от Митко и Нела. Живи здрави! Соловани, това продължава, нали? 160, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300 лева! Продължаваме там. Стонева от Венцито и майка му и 10 точки за чантаджийката. Живи и здрави! Стонева от Бенчето, който в момента не присъства по технически положения. Една пълна девятка са Бенчето. Стонева от него. Сали! Соломани! Да, именно, продължаваме с спонсорите. Столено Христо. Един бурдочински ключек за Христо. Да. Стонева от Тодорка. Жива и здрава да си. Забешимите и маските специално. Продължаваме натам. 200 лева от Християн, Кючека, Пеперутка и черния Валю. Дезирай Кючека! Благодарим, супер сте, супер сте. Продължаваме натам. 100 евро от Емито Елито и нейното семейство, които се намират в Германия от Елеонора. Далена Мариана 100 евро. Жива и здрава, Кючек.
Още 100 евро от Валю на Лена Марияна сина и на Бетко. Живи здрави, продължаваме. От Себастиян и Виолета. Които се намират в чужбина, не могат да присъстват 200 лева от тях, нека да са живи здрави. Ключека да продължава. Браво! Ти продължаваш? Окей. От Пламен и Румяна 200 лева от тях. Сакс Кючек. Кръстниците и младоженците, ако обичат да заповядат на дансика. Разширете малко алая!